Представяме ви новата усъвършенствана, лека и компактна Пек Перего Vivace 2025, създадена за деца до 22 кг. Vivace впечатлява с нови, по-големи, висококачествени задни колела, подсилен багажник с капацитет до 7 кг, ново лого, нови магнитни колани за безопасност с система за бързо и лесно регулиране на височината на презрамките. Но това не е всичко. Vivace запазва всички функции, които обичате. Реверсивна седалка, изработена от гъвкав материал, който гарантира допълнителен комфорт, регулируема облегалка с легнало положение, подходяща за новородени, голям разтегателен зеник с козирка UPF 50+, за защита от слънцето, който е снабден с мрежеща вложка за вентилация, отварящ се преден борд от екокожа, регулируема поставка за крачета и, както винаги, бързо и компактно сгъване, което ще ви спести време и усилия, като направи всяко пътуване по-лесно и удобно.